Дефицитът без COVID-мерките ще бъде само 2,5%, а с тях стига до 4,1. Това означава, че дефицитът изцяло финансира инвестициите. За пръв път ще имаме безплатни детски градини, започвайки от април, и безплатни ясли. Ще инвестираме 70 милиона за нови детски градини за тяхното изграждане. Ще инвестираме възнагражденията на учителите да бъдат 125% от средната работна заплата. Ще инвестираме в социална политика също. Няма да има пенсионер следващата година под линията на бедност. Всички мерки за подпомагане на бизнеса като 60-40 са оставени поне за следващите 6 месеца, както и мерките за подпомагане срещу високите цени на тока. И така имаме един бюджет, където цялостно фокусираме в капиталови инвестиции, в човешки капитал и никой да не остане под линията на бедност. Премиерът обвини Булгаргаз за високата цена на газа. Водим разследване и сме сигурни, че тяхната дейност е част от проблема с високите цени на газа. Трябва да се види какъв процент идва от Газпром и какъв от азерския газ и дали това е предопределило повишаването на цените, каза още Кирил Петков. Надявам се, че службите съвсем скоро ще ни дадат ясно разяснение и потенциално може би ще подигнат обвинения. Това е в тяхните правомощия, защото вярваме, че тези решения, които те са направили, са резултирали до голяма степен за високата цена на тока. Ние не можехме да чакаме нито ден, високата цена на газа. Не можехме да чакаме нито ден, след като видяхме тези факти и затова тяхното уволнение беше още в петък. А това, което ще видите в следващите няколко дни, ще бъдат допълнителни разяснения, подигане на обвинения и разясняване на ситуацията. Относно Булгаргаз, отвъд споменатите вече факти, има доста поредица, доста дълга поредица от събития, свързани с начина управление на ресурсите вътре в самото дружество. Имам предвид както дългосрочните договори, така и управлението на хранилището в Чирен. Има така ясно нежелание да се следва политиката, която енергийния и водния регулатор има в сектор електроенергия, именно регулиран и свободен пазар, въпреки че има такава възможност текущо. И това е, меко казано, странно, особено на фона на изключително тежката ценова криза в сектора. Цените, които Булгаргаз е предлагал и съответно са били одобрени от комисията, са публични и на сайта на Булгаргаз. Стана ясно още, че антикорупционната комисия започва проверка на огласените от Спаси София скандални договори за уличното осветление в София. Ще се разследва за обществена поръчка на стойност 73 милиона лева.